Израел има все повече противници в Европа. В Европейския парламент излязоха гръцки евродепутати, които остро поставиха въпроса за поведението на Нетаняху. Американската страна дискретно го предупреди, че ако се стигне до широкомащабна схватка, няма да подкрепят Израел. Изказването е на Боян Чуков, отделил съм както това изказване и още едно. Ще ги представя тук в това видео, ще направя свой коментар върху това, което господин Боян Чуков е казал. Тези, които желаят да видят източника в оригинал, могат да го видят в описанието под това видео. И преди да започна последно, ако не сте се абонирали за канала, направете го, така ще помогнете. Така ще помогнете той да расте все повече и повече. Сега, Израел има все повече противници в Европа. Това нещо някак си започна да придобива все по-големи размери, или по-скоро някак си така да расте все повече и повече, след като Израел осъществи тези свои атаки на тивицата Газа преди, не преди дълго време. И някак си, когато излезе информацията, че Израел са убили 15 000 жени и деца, това нещо така накара много от хората по света, дори тези, които са проявявали симпатия, емпатия към израелския народ и така нататък, някак си да реагират по-другояче, така да кажем, по-негативно, и това е съвсем разбираемо. И някакси от тогава насам нещата започнаха да ескалират все повече и повече. Разбира се, държани са в нормите, като все пак медийния балон на Запада, който контролира това нещо и новините и всичко останало, които се предоставят, някакси не излиза от пълен контрол. Именно защото балона се контролира, издига се, спуска се и така нататък. Но все повече ще има хора, които да излязат и да кажат, че не са доволни от това, което Израел прави. Разбира се, Израел се ползваше с една голяма подкрепа, бих казал, от доста хора по света заради това, което се случва в Втората световна война. И някакси това нещо държеше, както виждате, 70-80 години след това, успяваше да държи Израел така на едно по-различно възприятие като народ сред другите народи. Но разбира се, когато проявиш агресия, нещата много бързо се обръщат. Сами виждате, ако щете, и това, което случва в Украина, и това сега, което прави Израел, нещата са много бързо се обръщат, когато ти самия станеш някакъв вид агресор или така си показан. И сами разбирате, че щом Запада казва, че Израел осъществява атаки и така нататък, и че притиска по един или друг начин цивилните в ивицата Газа, представете си какво е всъщност, когато по принцип Запада се опитва да прикрие подобно нещо. Така че въпроси ще бъдат поставени на Нетаняху все повече и повече. Тук обаче има нещо друго, че Нетаняху едва ли много силно се вълнува от това, което ще му бъде поставено като въпрос, това, което ще се изиска от него, това, което Израел ще бъде длъжен да направи и така нататък. Нетаняху, според мнозина анализатори, играе всичко или нищо, което е много опасно, разбира се, за Израел като държава, за евреите като народ. Но това произлиза от теорията, че ако Нетаняху не е на власт, то той трябва да бъде съден или пък дори убит и така нататък. Сами разбирате, че в един момент управляващия на дадена страна се поставя в ситуацията, че или оставам на власт, или губя всичко, включително дори, както казах преди малко, живота си. Така че ако наистина е такава ситуацията с Нетаняху, не мисля, че коментари на каквито и да било действия на евреите в тази война ще го притеснят. Другото нещо интересно, което каза Боян Чуков, е следното. САЩ и Русия са ситуационни партньори. Нямат сметка да се случи нещо по-драстично. Интерес има Великобритания, която иска да се върне в първа геополитическа лига. От друга страна, Турция е в орбитата на Лондон. Ердоган говори много остро, нарича Нетаняху военен престъпник, но в същото време Турция продължава да снабдява с енергийни суровини и стоки Израел. Има тръбопровод за нефт от Иран до Израел, който работи въпреки напрежението. Тук има доста неща, за които може човек да се хване и да коментира. Първото, че САЩ и Русия са ситуационни партньори. САЩ и Русия имат проблем относно Украина, но това не означава, че САЩ и Русия имат проблеми по всеки един параграф. Тук в случая това, че не искат да има ескалиране в Близкия изток, считам, че това е нещо, което никой не иска. Не го казвам, защото всички са много добри и много благочестиви. Просто тук интересите са такива, че за да вървят нещата икономически добре, е нужно да има, така да кажем, по-голямо спокойствие в Близкия изток. Абсолютно същото важи, разбира се, и за Китай. Така че тук абсолютно бих могъл да се съглася с това, което Боян Чуков казва.
Нещо друго интересно, интерес има Великобритания. Това, което ми прави впечатление е, че когато една нация, нация може би е така прекалено модерно казано, но една държава опитва да придобие геополитическа тежест, тя създава конфликт след конфликт, който разбира се тя да печели по един или друг начин и така да се утвърди на световната сцена. Сега, Великобритания, Британската империя, тук говорим за империя, която е имала най-много колонии от всички. Ако говорим за колониализъм, лицето на колониализма, това е Британската империя. Така че като наследници на една колониална империя, на най-голямата колониална империя, британците най-малкото знаят как да разбъркат картите. Да объркат нещата, така да се случи, че те без да пролеят една капка кръв, да излязат отгоре над всичко това. Нещо, което са правили, нещо, което не им е чуждо. Техните, така да кажем, протежета от Съединените щати, виждате до каква степен стигнаха, защото в крайна сметка Съединените щати е една рожба на колониализма на Британската империя. Виждате за какво става въпрос, докъде са стигнали Съединените щати като влияние, сила и така нататък. Сега Великобритания ще се опитва да се върне в тази, добре казано, първа геополитическа лига. Ако продължават с подобни ходове да се намесват, да опитват да спечелят определени ситуации, възможно е наистина да видим Великобритания в една по-различна светлина, да има една по-основна роля. Първа геополитическа лига звучи наистина сериозно, но да има по-голяма тежест в световен план, да, това според мен е възможно. Просто защото Великобритания и Съединените щати, няма какво да се лъжим, те се ползват с своеобразна подкрепа и към други, и наскоро дори излязоха ЦРУ и МИ-6, как се буквално прегърнаха срещу евразийския свят, как ще ли да работят заедно, за да спрат това, което случва в Русия, как ще ли да в Украина, извинявам се, как ще ли да работят заедно по отношение на Китай и така нататък. Така че това е съвсем възможно. От друга страна, Турция в орбитата на Лондон. Тук считам, че последните години е станало едно прехвърляне от Съединените щати към Великобритания, защото Турция бе много силно в орбитата на Вашингтон до преди 15-20 години, но тук вече се говори за орбитата на Великобритания. Тук вече, ако това, разбира се, го приемем за вярно, за мен лично тук просто трябва да видя още действия от страна на Турция, за да бъда убеден в това нещо, но ако това е така, това означава, че ще имаме конфликт по линията Москва-Анкара. Това, разбира се, пък съответно ще е много опасно за Черноморието, за нас като част от Черноморието. Ситуацията става наистина много тежка. Иначе последното, на което той се спира, е, че Ердоган говори много остро срещу Нетаняху, но същевременно продължава да стъмтява Израел с енергийни суровини и същевременно Боян Чуков тук отмята това, че от Иран до Израел има тръбопровод за нефт, който работи безпроблемно. Това нещо изключително много прилича на украинската ситуация, разбира се, до взривяването на северните потоци, но в интерес на истината, дори след взривяването на северните потоци, пак виждаме, че има взаимодействие между Русия и страни от Европа, така че тук виждаме как интересът е до някъде, интересът е с граници и всичко останало, и винаги той е определящ. Икономиката, парите, сами разбирате, че са тези, които направляват в една основна степен геополитическите процеси. Това говорене на Ердоган, сами разбирате, че говоренето е едно на ръка, действията са нещо съвсем различно. Разбира се, това е нещо, което турския народ очаква да чуе и нещо, на което турския народ няма да се възпротиви. Ще спра до тук. Искам да благодаря на всички, които ме слушаха. Тези, които искат да подкрепят канала, могат да го направят, като станат членове на канала и, разбира се, членове в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.